Това е Angry Birds Бис. Ето го. Тихо, бабе, заснемаме видео. Трябва да... Трябва да мина нивото с касичката прасе. Тя не е трудна, само е лесна. И винаги използвам Мачилда за животи. И много лесно да мина касичката прасе. Но най-трудно е когато пилетата ми припадат. И трябва да им давам животи, но сега не, защото имам само два опита, но вече вземам. И много е трудно да победиш най-голямата каса прасе. Но понякога е лесно. Никога не съм стигал и тук не съм го минавал. До днес ще го мина. Най-трудното е, когато имаш само две пилета. Но не само това. Ще показвам. Много е трудно да победя този път тази каса. Губих. Но аз няма си пътня. Аз ще започна от начало. Тут много